той не е голям сняг. Аз тук снимам гледката, защото разправи на хората, ма друго си като ти покажеш. Да. И шаварда, като дойда за по-дълго, ще донеса треножника, го снимам хубаво, че то те от ръка малко треперя, трябва да се да стабилизира. Да, и на сутрин пътното бяха свалили две. Какво са топките? А, тези топки. То на Варна пълно с такива топки. Ти сега скоро и ги бяха складирали някъде. Няколко метицата е изчезвали. То преди имаше една табела кметица. Кметски намесник беше. Голяма работа. Как няма табела. Аз ще се включа на, на Таня. Той какво? Почтата тук. О, здрасти. То не е разрешено с няма почта. Няма, няма. То не, тя не... То тъмно не се вижда. Чакай да ни е да свети лампата. Значи като снимаш срещу прозорица... Е, то не се снима срещу прозорица. Срещу светлина. Да. Нали, аз съм фотограф.